Cem ara bliżej. Ara bliżej. Ara bliżej. Cie, Asiu, wlewa, Asiu, wlewa. Hadi. Nasco Vieta Camrata. Виж те Васко, колко е насъран. На къде отива братлето? Сега ще ходим... О, не! Защо там? Защо там? Стига се снима откъдето бе. Окей. Още малко там. Аре, Васко. О, не, Васко, влезем сюда, Васко. О, не. О, не. Дали ще ме види? Ако ме види, ще ме бие ли? Добре, да. Какво ядеш? Сладолет? И папаста за зъби ли ще ядеш? Не, нямам много. Мамка му, колкей! Най-после купи си паста за зъби си мия зъбите, помяра нещастие. Паста за зъби! Дай коце. Не ме ще Не те снимам, бе, нещастник. Ето аз снимам! Снимам! Виж как скрина, брат. Дале. Кво е? Кво и правиш така, е? Просто кажи може. Може ли фри Robux? Брат, тогава няма да стане. Ти си измамник. Измамник! Ще ми източиш пари от картата. Айде. Do you have a girlfriend? No. Why? Because I'm fucking ugly. I'll keep you safe in this house of mine, and I will never leave you. And I'll. Papi!